Точно така. А искам един друг въпрос. Знам вашата любов към конете. Другото, което е немаловажно, даже много важно, да не кажете нещо повече за... Знам, че сте спечелили вие в Русия, центъра на Москва. Ваш кон е станал първи. Български кон. Български кон. Български кон, не мой кон. С Жеко Василев. Той на времето е победил богатира на руското коневъдство Ванилин. С кон Геролд. С Геролд. А вие сте били призори, фактически носители на 2 приза Гергьовден. Да, 2 пъти носител на приза Гергьовден на прескачане на препятствия. Разликата между препятствията и рисаците е така първите впечатления? Тук адреналин е малко по-голям. Тук на Тодоров ден видях много хубави работи. Те първо ще виждаме много хубави работи. Радвам се, че хората наблягат на коневъдството, на много вносен материал. Нека да има обновление. Това е хубаво, нали? Да, това е много хубаво за нашия спорт и въобще за България. За съжаление, само че властите ще не правят такова, или фактически не го приемат при сърце изграждането и укрепяването на конния спорт в България. Преди имаше конезаводи, вие много добре знаете, защото и вие там също се притежавали коне. И в един момент тези конезаводи се разграбиха, унищожиха се, конете се унищожиха. Сега започнаха повече на внос да наблягат. Вашето мнение за това? Вас имащите ти първо ще се сетят за какво става въпрос, при условие, че ще ги поканим 1-2 пъти да видят. След това те вече са наясно, че без вносен материал, този материал, който затидва в България, много трудно се възстановява. Това мога да кажа за коневъдството. И ако не се вземат превентивни мерки, ние в близките 10 години ще останем без материал. Но аз виждам тук, че много хора вече започнаха да внасят, много хора се интересуват от конен спорт, не само от прескачане на препятствия, и от двуколки, и от надбягвания, от чистокръвни английски, чистокръвни арабски. Така че аз виждам бъдеще в това нещо. Няма наговорени матчове, няма оговорени срещи. Просто всеки гледа да се докаже както него, така и коня си. Така че за оговорка въобще и дума не може да става. Защото това, което го постигне тук на тая писта, не може да се купи с пари. 1, 2, Дръжко била чудесна, 3, Раван, Стевчо. Грин парк. Грин парк чудесна е декласиране, но за съжаление. Много е пресили. Много изнерви кобилата. Кобила чудесно загрява вече на половината разстояние или фактически на 800 метра. Грин парк и кобила чудесна. Стефан Сергеев беше задържан за дръжчика чудесна. В самото начало ще да се получи доста голяма атракция, както одеве ви казах. Грин парк убедително води. Кобила чудесна е декласирана, но все пак това го правят единствено и заради вас, заради публиката, аплодисменти, просто да се насладите на едно добро бягане. Грин парк е чудесна, аплодисменти от публиката и го правят това само заради вас. И в момента наблюдаваме вече към финала се ориентира Грин парк. Грин парк шампион за 4 годишни коне, беше шампион за 3 годишни кон, ще доста победи имаш, както ви казах. Грин парк Стефан Сергеев, аплодисменти, много чисто, много добро бягане. Грин парк Стефан Сергеев и кобила чудесна с Йордан Ангелов. Браво! Кобила чудесна, много добро представяне също. Надявам се други път да има повече 4 годишни конща, да можете да докажете и вие. Каза с Стефан Сергеев. Аплодисменти от срещна страна на Стефан Сергеев. Грин парк Стефан Сергеев и Елисавета Динова. Браво, Стефчо! Браво! Браво! Заслужи си аплодисментите и наградата жив и здрав. Аплодисменти за Елисавета Динова, също така да го наградим. Така, първи коридор, супер стил. Илчо Илчев, град Симеоновград. Трети коридор,
Ферменто Сашо Митков, 4-ти коридор. Лепронто Осман Башибозук, 5-ти коридор Промил Себастин Джамбазов. И очакваме Гаро. На вниманието на всички или на публиката, уважаеми дами и господа, участват много добри коне, които бегали на хиподромите в Европа, в Италия, в Швеция, в Германия и на Палма де Майорка. Сомпардо, Супер Стил с Илчо Илчев, Ферменто Сашо Митков, Лепрото Осман Башибозук, Примомел Себастин Джамбазов. И очакваме Гаро да дойде да запиши конле, кобилале. Димитър Стилянов. Митко от Симеоновград. Всички го познавате. Чакайте. Повежда се Себастин Джамбазов с Ферменто. Втори Сашо Митков. Пазвайте коридора на Осман. Трети Ферменто все още първи. Втори Сашо Митков. Атака за първото место от Сашо Митков. Себастин Джамбазов все още първи. Атака от Сашо Митков с Ферменто. Трети Елеферто. Атака от Сашо Митков за първото место. Атака все още води Себастин Джамбазов. Все още води Себастин Джамбазов. Втори излиза Леферто. Трети Ферменто Сашо Митков. Победително побежда Себастин Джамбазов с Примомел. Атака за второто место от Сашо Митков пак. Успело второ место Сашо Митков. Сашо Митков побежда с една глава. Сашо Митков побежда за второто место. Все още първи Себастин Джамбазов с Ферменто. Сашо Митков с Ферменто. Трети Леферто с Гаро. Победително води Себастин Джамбазов с Ферменто. С Ферменто. Сашо пак атака за второто место от Леферто с Гаро. Атака за второто место от Леферто с Гаро. Сашо Митков все още втори. Атака за второто. Себастин Джамбазов е първи. Сашо Митков втори. И трети Леферто. Четвърти Супер Стил. И на вниманието на публиката на участниците Себастин Джамбазов с Примомел е първи. Втори е Сашо Митков с Ферменто. Трети е Леферто с Гаро. С Примомел. За съжаление, малкият Сашо Митков остана разочарован момчето. Стават и тия неща.
Леферто Гаро е втори. Би ли се представил на зрителите на Хобити? Как се кажете? Димитър Дойчинов съм от село Царимир. Твоето мнение за днешното състезание? Едно изключително добро състезание с много добри коне и много добро представяне до момента. Ти като човек от публиката говориш, нали? Абсолютно. Не си пристрастен. Не. Като гледам фанелката, мисля, че и ти имаш кон. Един от най-добрите коне на България е в селото. Как се казва коня? Макаесов. Кога ще го докараш коня на състезание? Коня в момента е в добра тренировка, нямаше възможност да се докара до състезанието. На следващото състезание ще участва. Надежда за него? Един от добрите коне в България. Надявам се представи подобаващо на следващото състезание. 3 години е номер 1 на България и мисля, че пак ще бъде. Благодаря ти много. Иване, ти като човек от публиката, какво ще кажеш за до момента тия гонки, които минаха? Конете са много добри животни. Значи, това са коне, които не са били български рисаци. Това са вкарани коне, които са доказани много години, не само сега. Значи, ние не сме пропуснали състезание. Това са елитни коне, които не трябва да се подценяват. Относно организацията, самата писта, мнението? Значи пистата е много добра. На много писти сме ходили. Това е една от най-добрите писти в България. И по-лека писта е. Има места, където много тежки писти. Не е като ние писти в Шумен и в Балчик. Не искам да обиждам колегите. Значи тя няма нищо общо с ония писти, където са в Шумен. Много тежка писта. И много коне са свършили на ония писти. Да, доста от моите колеги се оплакват, само че ние фактически, де-факто нашите коне се явяват там като палнеж. Аз така мисля там за атракция за ония бягане. Не искам да подценявам колегите, които притежават английски коне, живи и здрави, да се просто съм далеч от тая мисъл. Само че там тия писти, дори в София на хиподрома в Банкя, там е с гур направена и де-факто нашите коне не могат да се докажат там, нали? Разбира се. Значи, по-тежки писти са сега, няма какво да приказваме, няма смисъл. И накрая, последно сравнение тая писта с другите в Шумен и в Балчик, искам да ти кажа просто професионални писти, където ги водят. Какво ти е мнението? Да, много по-добра писта е. Благодаря ти много. Втори Ингорда, трети Мелтеса, Сашо Митко, град Пазарджик. Изчакайте. My winner. Старт е редовен. Побежда Ингорда. My winner втора. Трети Мелтеса. Ингорда побежда. My winner. Трети Мелтеса. Ингорда Санкалъч. Ингорда My winner. Мелтеса. Ингорда My winner. Мелтеса. Ингорда убедително почва да дърпа. Ингорда около 20-25 метра побежда. My winner. Мелтеса. Кобила Ингорда, град Пловдив, Асан Кълъч. My winner. Йордан Ангелов. Трети Мелтеса, наблюдаваме атака от Мелтеса за второто место. Ингорда Асан Кълъч, град Пловдив. My winner втора все още. Атака за второто место от Мелтеса. My winner втора, Ингорда първа. Мелтеса. Ингорда убедително води с около 25-30 метра вече предина. My winner. Мелтеса. Ингорда. My winner. Мелтеса. Ингорда. My winner. Мелтеса. My winner е настигнат гордо вече от Мелтеса. Убедително предина за Ингорда. Асан Кълъч, град Пловдив. My winner. Мелтеса. Наблюдаваме атака от
Ком Мелтесе Кастрат от Италия за второто место. Май Уинер и Ингорда е първа. Ще да е браво на Ингорда, аплодисменти за Ингорда. И успорно второ место, но първи Ингорда Асан Кълъч, град Пловдив. Асан Кълъч, град Пловдив, второ Май Уинер, Ферарито, красивата черна кобила, която е уникална със своите качества. На Йордан Ангелов и Мелтеса на Сашо Митков, град Пазарджик. В момента Мелтеса, браво Сашо, браво Мелтеса. И в момента наблюдаваме кобила Ингорда, която ще бъде наградена. Аплодисменти за кобила Ингорда. Моля ви се публиката, подкрепете. Господин Петър Шарков награждава кобила Ингорда, собственост на Асан Кълъч от град Пловдив. Шампионката в тази гара. Кобила Ингорда просто доказа кобилата. Много добро животно. Джет Сет, господин Георги Георгиев. Гол на Кънчо